преди него, отколко не бях качвала. Но сега ще качвам. Ще качила. Да. Така. Днешният ми клип ще бъде с моето ключе. Ще ви запозная с моят домашен любимец. Ще ви разкажа и за моята котка, защото аз съм котка, но кучето е моя, котката е на бабка ми. Да. Моето куче е тук отдолу, ама нещо не иска да го личи. Така. Моето куче се казва Моли и е на една година и няколко месеца. Женска е, порода е смеска от яктериер и още нещо, обаче не знам какво. Защото е много грозно, такова друго куче няма на света. Нали? Така де, остава си мъничка, не е порасла голяма. Има брада. Момиче, но има брада. Котката ми, тя е момче, котката ми е момче. И следно. Така, може да сте помислили, и тук малко се вижда главата на Моли. Може да сте помислили, че тя ще донесе котката. Може. Не, няма да я донеса, просто трябва да взема едно нещо. Сега ден, котката ми е на може би 7 години някъде и е мъжка и се казва Гуги. Както остар доста пише Гуги 15, той се казва Моли Дръпница. Не се казва Моли Дръпница, той се казва Гуги. На него съм кръстила куклата си в Стардол, който е гледал предишния ми клип. И да. Той е на бабка ми. Това сладкишче кучето е мое. Да. Бабка ми е всъщност на 17 и е 12 клас, т.е. сега ще става 12 клас. Още не е на 17, още не е на 18, но ще става тази година. И да. Искам също така, които са забелязали това. Искам да хейтват заради бутата на Джастин Бибър, просто имам такава и просто съм облечена с нея. Не, че харесвам Джастин Бибър. Да. Така че искам без хейт. И това много е топло. Днес при нас имаше буря, а пък сега ми е ужасно топло. Моля, може да спреш да ми ближиш крака. Стига. Добре. Моли. Добре, благодаря много, че гледахте този клип. Аз бях Ники. Аз бях Ники. Да. Това е за качалка. Да, това е новото за качалка. Ето тук да закачам. Така. Добре, наистина вече. Чак падна. Аз бях Ники и доска.